И здравейте, аз съм Кенит. Днес ще правя ревю на графика и днес ще играем на нея, то е ясно. И тази лично какво се прави на нея? Трафик, рейд. Тук играеш с кола в тик. Но тази игра не е чак толкова трудна, колкото очаквате. И не е толкова трудна, но е една от готините игри. Но разни. Сега, аз съм си купил доста, не чак много хубава кола, но все пак аз играл 2-3 дни. Кола супер синьо и мога да се направя какъвто искам цвят, но това ще ми струва 500 пари. И аз съм се направил в синьо, което е безплатно. И сега, но тези подаръци са безмислени. И сега ще играем на фрирайд, за да може да ви покажа на лесно. Още по-лесно процент. Но е ясно, че ще е лесно. Така, сега и ето това казвам за фарките. И тук е фарове с ето. И това игра. И ето сега няма коли, защото прави на 3% трафик. Това значи почти нищо. И ето колата ми дига 108 км в час. Максимум 708. И вие първо ще започнете с една доста гадна кола, с която трябва да съберете пари за втората, третата, но аз събрах директно за тази и си я купих. И това беше чао от мен. Това бях аз, Костадин Венетиев. Би, бай, бай. И това бях аз. Бай.